Здравей, България, с доктор Анастасия Стойчева вече. Ай, Анастаси! Сме пред картите на времето. Ще погледнем и към следващите празнични и почивни дни. Средна температура, отклонение от нормата. Готино. И ще погледнем и малко по-напред към Жегичка. Само Якоруда ще е студено. Не, Якоруда ще е много топло всъщност. септември и есента, която ни очаква. Но най-напред поглед назад във времето към лятото, което си отива. В крайна сметка то изненадани линии. Беше ли по-горещо? Беше хубаво горещо лято. И тази година с ланинията ни очаква хубава студена зима. Беше ли по-сухо, отколкото се очакваше, или пък в сравнение с предишното? Какви са впечатленията? Да, добро утро. Добро утро. Общо взето оправда очакванията ни. Наистина беше топло, не много топло. Ако Не много топло, Евала. сравним с миналогодишното, това лято не е чак толкова топло. Още повече, че всички си спомняхте, че имахме и едни накъсвания на тези по-високи температури, по-продължителни периоди, в които имахме високи температури. Миналата година нямахме 43 градуса, тази година имахме, но пък имахме и 43 градуса е крейзи. фронтални системи, които донасяха от време на време малко повече хлад. Като цяло с температури го приключваме над нормите до 3 градуса. За съжаление беше сухо, сега и това не беше изненада, а и не е изненада климатично, че в нашата страна. Ама то на практика цялата страна е между 2 и 4 градуса над нормите. Това е крейзи, между другото. Почти цялата страна е над нормите. Има засушаване през лятото. На следващата карта можем да погледнем обобщението за трите летни месеца. За валежите, да. Този кафяв цвят означава, че оставаме в процент от нормата под 20, до 20, между 20 и 50. Малко повече обстановки, които носиха валежи в югозападната част от страната, т.е. в крайните югозападни райони, в планините главно. Там имаме и надхвърляне на нормите. До цяло лятото приключваме, трите летни месеца приключваме с сухо под нормите по отношение на валежите. Това са трите летни месеца, но на практика астрономическото лято приключва на 22 септември. Започнахме един месец септември, който всички усещаме като лято. Да, как ще продължи обаче? Как ще завърши? И тази сутрин температурите са високи. В много райони са над 15 градуса, по Черноморското крайбрежие и над 20. Само в котловините тук-там има по около 10-12 градуса. Оставаме ние в едно относително високо атмосферно налягане и тези топли въздушни маси от югозапад. Това са хубави септемврийски температури. Харесва ми. Ще продължат да поддържат високи температурите, въпреки че през следващите дни, следващата седмица са спокойно време. Минималните температури, виждате, високи. Въобще не се доближаваме до онези под 10 градуса. Максималните също най-често между 28 и 33. Последните няколко дни са много горещи, чат, което означава, че ще можем да си направим както се казва такова в момента. Пул-парти като хората. Така че ще си направим пул-парти. Градуса ще бъдат. Валежите доста оскъдни. В понеделник и вторник само на изолирани места са възможни такива. Тук е отбелязано с малък знак в тази посока. Къде е по-вероятно да вали? Главно в планинските райони, в Западна България. Но кратко, бързо. Колко консистентно време? 31, 31, 30, 29, 30, 30. Бахти консистентното време. Много, да, все още сме в летен тип циркулация и тези валежи не са обложни, които да навалят в цялата страна. По морето, през следващите дни? По морето спокойно могат да останат по крайбрежието. Там вълнението на морето често ще е около 2 бала, заради това, че ще сме с източен поток, когато... Доста червено знаме ще бъде на 2 бала. Температурни аномалии. Цяла Европа е жега, бахти кеф. Изток, североизток вятърът, това вдига вълнение, но като цяло предимно слънчево време. Температурата на морската вода е около 25 градуса. Тоест летния сезон си продължава, така че до началото на учебната година спокойно всички, които искат да останат на морето, могат да го направят. Там валежи не се очакват. Валежи не. По-скоро сутрин инверсионна облачност за кратко. Много се радвам. Дано да имаме и дълго циганско лято. За да можем да правим много IRL контент по време на сабатона. Много бързо, докато се събудят всички, ще се Ще е минала вече. Да.
Ето, между другото, една металграма на Бургас. Нарочно съм извадила по-сложна. Нарочно съм извадила по-сложна. Валежите са на втората диаграма. Там, където видите, че се показват тези черни линии, които виждате, са част от стълбчетата гледаме. Да. Това са плодни. Малка вероятност за валежи по крайбрежието има към края на 10-дневието и след това от 15 нататък. Това обаче не е достатъчно голяма вероятност. Виждате, че в близките дни почти никаква няма. Дори когато стигнем до 15, аз тук, това е София, метеограмата на София, тук съм оградила 15 септември, тъй като... Мале, 15 септември учениците ще се редат на плаца и ще ги вали дъжд отгоре, може и градушка да падне. Знаете, първо това е средата на месеца, ние обикновено го делим на две части. Второ е първия учебен ден. И най-вече, да, първия учебен ден. Като казахме първия учебен ден... На 5000 съба ли е полупартито? Значи на 4000 съба почваме да се учим да правим ризото, което ще бъде много дълъг и сложен многодневен процес, а пък на 5000 съба е полупартито. Понеже всички се интересуваме от времето там, сигурно сте чували за една диаграма, която се нарича спагети диаграма. От която нищо не се разбира, така че помагайте. Всичко се разбира, бе. Това са високите и ниските налягания. Това е 15 септември. Ако ви покажа днешния ден, всички тези линии, които виждате и които описват основния геопотенциала или атмосферното налягане в височина, как ще се... Чат научках. Нямах никаква представа, че наистина е за атмосферното налягане. Просто изглеждаше като зони на високо и ниско налягане. Държи за този ден. За утрешния ден всички са в синхрон и вървят заедно и много ясно може да се разбере какво ще бъде времето в близките. Това ли е в синхрон? Дни. Колкото по-напред се отдалечаваме, толкова всеки един член на този ансамбъл, това, например, са температурите, има различни пресмятания за това какво ще се случи в този 15 септември. Различни варианти са възможни. Тоест, да, това са възможните варианти от само един числен модел. Да. Добре, обаче за 15 септември можем ли нещо със сигурност да кажем от сега? Със сигурност, точно за това го демонстрирам. Ако чуете, че някой ви казва със сигурност нещо за толкова дни напред, понеже на синоптиците често им казват, че ние не обичаме да казваме за много дни напред, когато се гледа детерминистичен модел, т.е. такъв тип модел, няма как да уточним за конкретен ден дали ще вали или не. Вижте, ще опитам пак. По-скоро ще вали или по-скоро няма да вали? По-скоро няма да вали. Въпреки, че около 18 очакваме един процес, който ще донесе първите валежи, които ще ни накарат да си помислим, че есента вече наближава. Така че, тъй като е толкова отдалечено във времето, то може да се отмести напред-назад. Да. Така че все пак ако не на първия учебен ден, след първия учебен ден започва друг тип циркулация. Малко време ни остана, за съжаление, секунди буквално, но все пак топла есен ли чакаме? Говоря вече и за някакви наистина много ранни прогнози. Спагетите ще кажа в последствие какво, но за октомври, например, топъл октомври ни чакат. Това са сега. Аз съм извадила и тази карта, която обобщава следващите месеци. Мале скандинавския полуостров, каква жега е? Септември, октомври и ноември, високи температури през тези 3 месеца и по отношение на валежите все още не може да се каже кога ще започнат онези есенни валежи, които ще бъдат със стопанско значение. Да, чакаме ги заради сушата и се надяваме и на тях. Анастасия, благодаря ви. Каквото и да е времето, аз ви пожелавам да имате слънчево настроение. За всички така да бъде. Дай Боже.